Здравейте! Днешната тема е същност на статистическите методи. Това е уводна тема, в която ще въведем всички основни понятия, които ще ни трябват по-нататък в курса по статистика с SPSS. И така, първото основно понятие, това е статистическа съвкупност. Преди да преминем към дефиницията, важното, което трябва да се отбележи още тук, е, че статистиката се занимава с съвкупности. И тъй като статистиката се занимава с съвкупности, за това е нужно още в самото начало да се дефинира какво е това съвкупност. Тук е цитирано едно определение за съвкупност, според което съвкупността е общност от единици, органически свързани помежду си в едно цяло с присъщи за него свойства и закономерности. В тази дефиниция има три важни момента, които трябва да бъдат коментирани. Първо, става въпрос за общност от единици. Тоест, най-малката частица на съвкупността се нарича единица на съвкупността. Второ, органически свързани помежду си в едно цяло. Това означава, че има нещо, което прави тези единици еднакви. И трето, с присъщи за него свойства и закономерности. Важното в тази трета точка е, че става въпрос за свойства и закономерности на съвкупността, а не за свойства и закономерности на отделните изграждащи единици. Както видяхме, още в самата дефиниция на понятието съвкупност се среща второто основно понятие, което е статистическа единица. И третото основно понятие е статистически признак. Признак, това е всяка една отделна характеристика на статистическите единици. За нас е важно, че тези статистически признаци могат да се класифицират по няколко различни начина. А това е важно не само за себе си, а от гледна точка на приложението по-нататък в курса на различните статистически методи. И така, според първата класификация, признаците се делят на дефиниционни и изучавани. Дефиниционни са тези признаци, които са еднакви при абсолютно всички единици на съвкупността, които правят единиците общност и които, както личи от името, служат за дефиниция на статистическата съвкупност. Изучавани са всички останали признаци, при които стойностите на признака могат да варират между различните единици на съвкупността. Когато казваме всички останали, имаме предвид, че те могат да са безброй много, но при всяко конкретно изследване ние винаги се ограничаваме до някакъв краен брой изучавани признаци. Според другата класификация, признаците се делят на качествени и количествени. Основното при тази класификация е как се измерват отделните стойности на признака. И според това дали могат или не могат да се измерват и как става самото измерване, признаците се разделят на тези две групи. Качествените признаци, които се наричат още неметрирани или категорийни, са такива признаци, чието стойности не могат да се измерват, а те единствено се описват с някакви категории. Например, имаме признака пол с две категории, мъж-жена, признак образование с няколко категории, без образование, основно, начално, средно, висше образование. Съответно, количествените признаци пък са такива признаци, които могат да се измерват. Те се наричат метрирани или още вариационни, защото техните стойности варират обикновено в някакъв предварително известен числов диапазон. От своя страна и двете големи групи, качествените признаци и количествените признаци, се разделят на по две подгрупи. Качествените признаци се разделят на неподредими и подредими признаци. Както личи от наименованието, различието тук
се изразява в това дали има подредба или няма подредба на категориите, с които описваме стойностите на признака. При неподредимите признаци няма подредба, или, можем да кажем по друг начин, всяка една подредба е еднакво възможна. Например, стана вече въпрос за признака пол. Едната подредба на стойностите на признака е мъж-жена, другата подредба – обратната – жена-мъж, но и двете подредби са еднакво възможни, еднакво верни. При подредимите признаци, отново както личи от името, има подредба на стойностите на признака, като единствено само една вярна подредба съществува. Например, признака образование. Имаме без образование, начално образование, основно образование, средно образование, висше образование и това е единствената вярна подредба. Всяко друго преподреждане на стойността на признака би било грешно. Тук, разбира се, трябва да направим една оговорка, че подредимите признаци могат да се подреждат във възходящ ред или в нисходящ ред, така че всъщност имаме две верни подредби. При едната подреждането е във възходящ ред, както вече беше споменато, а при другата е в нисходящ ред. Тоест, подредбата висше, средно, основно, начално, без образование също е вярна. Количествените признаци се разделят на прекъснати или още наречени дискретни и непрекъснати или още наречени индискретни. Разликата между прекъснати и непрекъснати е в това какви стойности могат да получават тези признаци. Прекъснатите признаци могат да получават като стойности само цели числа. Най-типичният пример за прекъснат признак това е всеки признак, свързан с брой. Примерно, ако разглеждаме семействата по броя на членовете, имаме едночленни, двучленни, тричленни, четиричленни и така нататък членни семейства, но не може в едно семейство да има 1,3 члена или 2,7 члена. Възможните стойности са единствено цели числа и затова признакът е прекъснат. При непрекъснатите признаци ние имаме възможност да се приема всяка стойност вътре в рамките на някакъв числов диапазон. Тук става въпрос за абсолютно голямо многообразие от количествени признаци. Примерно признака ръст, признака тегло, признака доход, признака възраст. Различни стойности в рамките на предварително дефиниран диапазон са възможни като стойности. След като уточнихме основните понятия и различните видове признаци, трябва да кажем с какво ще се занимаваме по-нататък в курса по статистика с SPSS или по друг начин казано, трябва да кажем какви основни познавателни задачи се решават с помощта на статистическите методи. И така, с помощта на статистическите методи се решават 4 групи задачи. Първата група задачи, това са описателните задачи. Целта на описателните задачи е ние да опишем съвкупността признак по признак. Тоест, при описателните задачи всеки признак се разглежда сам по себе си и се прави описание на цялата съвкупност по този признак. Втората група задачи са аналитични или още наречени диагностични задачи, при които търсим причини за случващото се. Тоест, ако при описателните задачи сме отговорили на въпроса какво е, то при аналитичните задачи ние трябва да говорим на въпроса защо е такова или по какъв механизъм се е случило да е точно такова. Като технология при аналитичните задачи ние вече разглеждаме признаците не сами за себе си, а в тяхната връзка един с друг. Третата група задачи това са прогностични задачи. Както личи от името, тук трябва да се направи предвиждане за бъдещето. Тази група стъпва на решаването на една от първите две групи задачи. Има прогнози, които се правят само на базата на решени описателни задачи. Има прогнози, които се правят само на базата на решени аналитични задачи. Но така или иначе, прогностичните задачи не могат да бъдат решавани, ако преди това не са решени поне една от двете предходни групи.
Общото на тези три групи задачи е в това, че при тях обикновено става въпрос за едно изследване. Провежда се едно изследване, прави се описание, прави се диагностика и евентуално се прави прогноз. Четвъртата група задачи е малко особена група задачи. Това са така наречените номографски задачи, което означава развитие на теорията в съответната предметна област. За разлика от предходните три задачи, номографските задачи не могат да се решават само с едно конкретно изследване. Обикновено, за да се решават номографски задачи, за да се направи някакъв теоретичен принос, трябва да се обобщат резултатите от множество изследвания и чак тогава може да се претендира за някаква новост в теорията. Благодаря за вниманието.